В дворното пространство на къщата музей Сливенски бит експонираните музейни предмети отразяват традиционния поминък от района на град Сливен. Лозарство, винарство, зърнопроизводство, розопроизводство. Още с влизане е експониран казан за розово масло, следва лятна кухничка, следва питус, който се е използвал още от античността за съхранение на зърно. Питус е с каменен капак. До него ще видите цветната каруца, диканята, която е земеделски уред за вършитба, използван през 19 век. Те бил теглен от животно за отделяне на зърното. Следват големите кадуси, където са се използвали за направата на вино, за ферментация на гроздето. Шарпаните, където хората с боси крака са мачкали гроздето за направата на вино. На широкия хает са разположени 4 стаи, които са свързани помежду си с малки вратички кумшулуци. Подредбата, която е показана, е от началото на 19 век. Първата стая е гостна и спалня и са показани традиционни празници, характерни за региона на град Сливен, празнични костюми и обредната трапеза. Следващата стая е кухнята, която, разбира се, имаме софра, където се храняло цялото семейство, огънят. И най-възрастната жена е стояла до огъня с хурката, е разказва приказки на малкото детенце и е показано домашното такачество. Следващата стая е водника, където имаме бакари, различни съдове за вода и се е топлила вода за цялото домакинство. Следващата стая е моминската, където имаме много красива изрисувана ниша в стената, нарича се алафранга. Изобразен е Босфора, двуглав орел и растителни елементи. Среща се само в богати къщи. Думата алафранга означава новата мода, която навлиза. Показани са традиционни носии от района на град Сливен, най-старите традиционни носии, които с времето вече се променят. И също е показан фрагмент от обреда сватба. След това, между долапите, имаме вратичка, която води към банята.